Здравейте, приятели! Вие сте с първото издание на On Brown TV. Дан! Ние от екипа на Кафево много се гордеем с това. Гордейте се и вие, защото в нашата медия няма подкупен или посредствен журналист. Искаме да ви представим реалността не такава каквато е, а такава каквато ни се иска да бъде, или поне ще остане завинаги в сърцата ни. Всеки човек има право на глас, както е казал известния австралийски тенисист Оноре Балзак. Това ни потиква да кажем, че ние също имаме право на глас. И ще се опитаме да бъдем обективни, но едва ли. Да започнем с седмичния обзор на новините от жалкия ни свят. Важни новини тази седмица липсват. Има някакви остатъчни приказки за проститутката на властта от Турция и покушението срещу него. Също така научихме, че наркотрафика в Европа залага на България все повече и смятаме, че двете неща са свързани. Как точно? Ще оставим на посредствените фенове на конспирации да решат. Масони, брато! В Египет продължават да се колят, бесят, убиват, поради причини, които ние не разбираме, защото не ни пука. Важното е, че пирамидите са живото доказателство, че робството работи, братле. Въпреки това туристите не искат да преминават египетската граница и затова отиват в Судан, където е също толкова еднакво кафево и супер тъпо. Нашия пратеник в Африка, Криско Биц, си изгуби телефона и не успяхме да се свържим с него. Надяваме се да не е болен от малария, но пък все пак нека да умре. Митничари в Германия конфискуваха от наши шампиони в Олимпиадата по математика в Казахстан 7 фотоапарата. Не били сигурни дали не е контрабанда. Да ви еба майката! Ние от Накафево сме супер огорчени, че момчетата се връщат с празни ръце и затова в момента разработваме кампания за дарение от вас, нашите приятели, за да ни дадете пари и ние да се направим, че купуваме апарати на зубарите, а всъщност да ги запазим за нас. По този начин ще радваме милионите си фенове с снимки на страхотните си тела, а на германците ще обявим война. Връщаме се на вътрешно народна тема и става въпрос за някакъв чичо, който укрил данъци на стойност 300 бона. Това е бати кафевата новина, братле. Ние от Накафево искаме крадеца моментално да бъде заловен и осъден по подобаваща процедура. След това може да бъде напъхан и в ковчег, който ние ще уважим. Въпреки това, се надяваме все повече хора в пошлата ни страна да почнат да откриват данъците си, вместо да ги укриват. И да живеят в справедливост, както е казал шведския журналист Йосиф Сърчеджиев. Отново митничари, но този път в България, намерили в празни буркани хероин и менте парфюми на обща стойност 3 милиона лева. Супер на Кафево, как така парфюми. Странна комбинация обаче не е случайна. Производителите от някоя си страна от бившия съветски блок сигурно най-после са забелязали, че потребителите на хероин не миришат особено добре. Ние подкрепяме този проект, но ето че сега митничарите ще миришат още по-добре и ще са по-накафево от всякога. Не бъдете на Кафево и останете с спорта по On Brown TV. Здравейте, приятели! Вие сте с спортната емисия новини на On Brown TV. Аз съм вашия любим водещ Крум Дулов. Дан! Започваме с новините от спорта, който ни вълнува, а именно не българския. Там се случи така, че всички любими отбори на малолетните тинейджери направиха равен. Това са Реал Мадрид, Барселона, Милан, Арсенал и още хиляди други отбори, в които не играе Митко Бербатов. Връщаме се на родна сцена, където избухна поредния скандал. Пирин Гоце Делчев загуби с 0-3 от Славия в контрол. Причината матча да бъде прекъснат 75-та минута е, че Пирин не били съгласни с отсъждане на съдията. Ние не бяхме съгласни, но все тая. Както е казал нашия добър приятел, шведския шампион по снукър Уинстън Чърчил, който играе, печели, който не, да го духа. По света и у нас се случват супер много други спортни събития, но ние не се интересуваме от тях и не ни пука за тях, защото не ги дават по телевизора. Вие останете с прогнозата за времето по On Brown TV и не бъдете на Кафево. Здравейте, вие сте в прогнозата за времето. Времето днес отново беше супер тъпо. Имаше някакво слънце, но то се скри и избяга, защото не го кефи да огрява
балъци като нас. Утре температурите ще се променят необичайно за февруари в посока на страни. Ще има странен циклон от изток и затова ви препоръчваме да избягвате територията около Народния театър. Пийте бира вкъщи и се самозволявайте малко. Това беше от нас, носете си дъждобран и не забравяйте какво са казали гръцките стоици. Човек, това звучи порно.